И здравейте в ден трети от нашото предизвикателство. 30 дни, 30 полезни навика. В момента виждате колко ми е трудно да стана, защото бях спал 5 часа. Общо взето. И тук пак почваме с сутрешната загрявка. Пак е забързан, защото иначе става около 5 до 10 минути и ще е много дълга за този клип. So free in a world of our fantasy, flying on dragons through sky high city. These are childhood dreams, it's how we used to be, when we were kings and queens in our childhood dreams. Oh, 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 dreams. Our childhood dreams. Feeling. I feel so lightweight when I think back to those days. Ние тук продължаваме с закуската, също като от вчера. Малко кисело мляко, малко бананче, малко протеин. Топ закуска за старт на деня. Ние тук вкарваме и днешния навик в употреба. Какъв е той? Да пием по минимум 2-3 литра само вода на ден. Ако пиете кафе и други течности, не се брои. Единствено и само вода по минимум 3 до 4 литра. Тук излязахме за малко навън, да поскачваме на него към половин час, пак е забързано, защото иначе е половин час клипче, няма да се събере тук. Dragons through sky high city. These are childhood dreams, it's how we used to be, when we were kings and queens in our childhood dreams. Oh, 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 our childhood dreams. Feeling. I feel so lightweight when I think back to those days. И това е вечерята ни за днес. Малко рис, 2 пилешки бучета и малко доматки. И общо взето това беше за ден трети. Отиваме си лягаме и утре следва ден четвърти.